ги напиша, ще се разболея. Я по-добре да си полегна, да посъбера сили. Ама че ленивец 5 минути работи, 50 спи. Очите му са вечно затворени. Я да видим как ни е написал днес. Оле, не мога да се позная. Заприличала съм на балон. Не, на два балона, само че единия спукан. А пък мен ме е разкривил като честински геврек. До кога ще се подиграва това момче с нас? До кога ще ни пише такива грозни? Ние ще му бъдем нужни цял живот. Искате ли да го разкривим? Да го разкривим така, както мен ме е разкривил. Помощ! Помощ! Милост! Помощ! Помощ! А ти имаше ли милост към нас? Лихи съм. Цял съм. Нищо ми няма. Ех, че проклета работа. От тези букви добрият човек няма мира. Ни денем, ни нощем. Какво да правя? Ще трябва май да стана по-грижлив към тях. Поне сънят ми да е спокоен. Браво, момче! Сега ми харесваш. Да вървим. Да вървим, че може да ни чакат трое деца като Ванчо. С много обичи и уважение и както с много взаимно търпение. Пенчо брачети, Пенчо не чете, Пенчо работи, Пенчо пак не ще, Пенчо го мързи, гледа да лежи. Хорите се май, дири да играй. Време се мина, Пенчо порасна, иска да яде, няма откъде. Нagaде, не може само с учене. Трябват ни песни игри, да не сме щастливи в летните дни, за да има време за весели игри с приятели, верни и добри.
Весела е песента ни след задружните игри, нека стиснем здраво длани и да станем по-добри. Следващата песен е специален поздрав за господин Неленеков, директор на нашето училище. За тези уникални деца, за всички възпитаници на нашето училище, надявам се да ви харесат. Училище ти, наше мило.
беше всичко от нас. Знам колко много от вас бяха изненадани, защото те не познават децата си в тази светлина. Искаме да ви докажем, че имате прекрасни деца, които могат да правят всичко, да танцуват, да пеят, да драматизират. Надявам се и занапред да вървят така добре, както до сега. Благодаря ви за това, че имате такива прекрасни деца и работихме толкова добре цялата година. Сега да се подмажем. Мога ли аз да кажа няколко думи? Да. Вече прехвърли тук. Това беше начинът. Сигурно. Благодаря на двете колежки. Най-напред мисля, че мога да им благодаря не само от името на ръководството на училището, а предполагам и от ваше име. Децата попаднаха в един педагогически колектив от две учителки, който според мен е сплав от опит и рутина и младост и хъс. Това, което показаха децата тази вечер, доказва наистина, че вие сте поверили децата си в ръцете на едни учители, които работят с любов към професията, с любов към децата. Видяхте в последната песен как завършиха, но ние вече сме грамотни, горе-долу така си спомням, че имаше някакъв такъв текст. Те наистина са грамотни. Изживяха, може би, най-трудната година в училището, тази, в която би трябвало да привикнат като колектив един към друг, да привикнат с учителите. В периода около 15 септември май по-разтревожените бехте вие. Така поне на мен ми се стори при последните срещи. Даже някои тук са идвали при мен, малко така като че ли по-развълнувани, по-оплашени. Но както видяхте, първата година, според мен, мина успешно. Мили деца, в заключение искам да се обърна към вас. Вие вече наистина сте грамотни. Днес ще получите първото удостоверение за тази грамотност. Бяхте чудесни певци, танцори и актьори. За това какво сте научили в училище няма да говоря, защото фактите говорят достоверно. Доколкото знам, 16 ученика завършват с успех пълен отличен. Така. Аз съм бил на гости, самопоканил се заедно с госпожа Заркова, която е помощник директор по административната дейност, но отговаря ресорно за начален етап. Бяхме в час по математика при госпожа Майя Танасова. Видяхме, че наистина децата знаят, видяхме, че дисциплината в класа е прекрасна, видяхме, че децата работят с хъс и се надявам, че за бъдеще двете учителки, а и децата ще вложат всичко в себе си, за да може след 4 години, когато ще напуснат начален етап, да се поздравят отново с отличен резултат. Впечатлен съм от това, което научих преди малко преди да вляза тук при вас. Излязаха резултатите от националното външно оценяване, малките матури за 4-ти клас. Средният успех на цялото училище от тези малки матури е много добър 5, като имаме предмети, по които успехът е и над 5,50.